Никакви драми, никакви кордони, никакво обсепване. Това Това означава, че един човек се е самозабравил и смята, че държавата му принадлежи. С главно Д, както той каза. Ние сме тук и смятам, че всички български граждани, независимо дали подкрепят Продължаваме промяната или не са тук, да му кажат, че държавата не му принадлежи и не е с главно Д като Делян, а е с главно Б като България. А защо ги носите тези тениски? Днес виждаме, че имате различни рекламни тениски. Вие нямате тениски. Както казахме и от Защо не трибуната, всички сте с тениски? изразяваме нашите съболезнования на близките на починалия полицай. Тази трагедия обаче не бива да се политизира, както за съжаление направиха колегите от ново начало, абсолютно брутален и долен начин. Трагедиите трябва да бъдат отбелязвани смирено и призоваваме за това всички политически сили. Предстои гласуване на закона за НСО. И трябва да стане ясно, че Пеевски е длъжен да си спази обещанието, че не му трябва охрана. Той днес това каза и вие го чухте. Каза, че не му трябва охрана. Пеевски трябва да слезе от НСО и това може да стане много лесно, като променим закона за НСО. Благодаря. Каква промяна точно? Има текстове, които могат да отпаднат, така че Пеевски да не се ползва от охрана на НСО, така или иначе няма причина за това. Вие прави специални промени заради човек. Президентската институция да се вкарат и още промени. Това ли имате предвид? Заради човек да го направи. Като ще се оптимизира разхода на НСО и нейните коли, разбира се, Пеевски няма нужда от охрана, той сам го каза. Нека да видим дали това не са просто думи и дали наистина не го е страх да ходи свободно по улиците. Ще имате ли успех с вота на недоверие? Предстои гласуване по-късно днес. Ами да видим дали на всички партньори на Пеевски в това управление няма да им дойде малко повече безобразията, които той върши. Благодаря. Защо затворихте входовете на парламента заради човек,